Добро утро, уважаеми зрители! 11 октомври, петък, започва предаването Петък на живо по телевизия Загора. Аз съм Станимира Димова. Какво ще видите днес? Ще разговарям с двама души, представители на гражданска квота от двете така най-големи партии, кои са те, ще видите след малко. В края на днешното издание на Петък на живо ще ви разкажем една история за Старозагорката. Елена Василева разказва Ежения Манахилова за една мечта на една млада дама, която я сбъдва и въпреки, че е била по цялото земно кълбо, избира да се върне в България, точно в столицата. Тя казва, че това за нея е най-красивият град в света. Останете с нас, за да видите с кого започваме разговора. Петък на живо. Започваме с политическите портрети. Знаете, кампания за местен вод. Местен вод 2019 с кандидати за общински съветници за 51 членния състав на Общински съвет Стара Загора. Добро утро! Казвам сега на Дарин Петков. Здравейте, господин Петков. Добро утро! Казах местни избори и гражданска квота. Вие сте представител. Дълго ли време ви трябваше, за да кажете да на поканата за участие като част от гражданската квота на политическа партия ГЕРБ? Не. Отзовах се на поканата на господин Живко Тодоров. Поговорихме и аз още в разговора, който правихме, веднага му казах, че съм съгласен да вляза в листата за тези избори и първо, защото за мен това е една оценка на това какво е правил до сега културния институт, който аз ръководя, заедно с моя екип и оценка и към мен като личност какво съм постигнал и с какво съм допринесъл Стара Загора да бъде едно по-добро място, по-приветливо място за живеене. Съгласих се, защото първо аз обичам предизвикателствата и съм сигурен, че мога да бъда полезен за развитието на града, за надграждането от тук нагоре още на така наречената културна инфраструктура. Репутацията е важна за всеки успял човек. Вие заслужавате този успех, говоря вие като директор на Кукления театър и на целия ваш екип. Многобройни награди от най-високо ниво. Последната беше, вие бяхте оценени като първа културна институция в, точно така, в България. Не се ли притеснявате малко за репутацията от един прекрасен експерт, менеджер на такава институция културна в един момент в политиката и в едно особено време, господин Петков? Ами, вижте, да, в мен има притеснение. Няма нормален човек, който да не се притеснява, когато започне да се занимава с един нов вид дейност. Само, че когато се помислих и се върнах назад, всъщност аз не съм се занимавал с политика в общо приетия смисъл на думата, но реално съм създавал и съм осъществявал политики в областта на културата. Тоест, управлението на един културен процес е една чиста културна политика, която ти я създаваш, създаваш възможност за развитие на процеси, провокираш ги и след това самото управление на една културна институция е управление на процеси, а не да съм началник на N брой хора и те да слушат това, което аз казвам, нали, да се изпълнява. Няма такова отношение. Напротив, потвърждава се приказката, че всичко е политика. Всяка да, да, разбира се. И взаимоотношенията между хората са политика. И затова сякаш имам една такава увереност в себе си, че това, което съм натрупал като опит до сега и доколкото се познавам, че когато искам да постигна нещо, винаги намирам пътища, разбира се, с помощта на другите. Винаги с помощта на другите. За мен това е основен принцип. Защото сам екипен човек... играч. Моля? Екипен играч. Да, разбира се, да, разбира се. И мисля, че когато има една добра обществена кауза, аз имам качествата да убедя другите, че точно така трябва да се случи и те да ми повярват. Как да разбирам, правихте поканата на политическа партия ГЕРБ или на
мажоритарния техен кандидат, господин Живко Тодоров? Със сигурност на господин Живко Тодоров. Не съм се ровил в политиката и нямам отношение към отделните партии. Даже и да имам, до сега никога не съм го проявявал, никога публично не съм вкарвал кукления театър в такива политически борби, защото така мисля, че един културен институт трябва да се занимава с това, което се занимава, а не да участва на страната на някоя партия в избори. Тази ред не мисли, ако ви бяха поканили за кандидат за депутат от политическа партия ГЕРБ, дали бихте се съгласили? Ами не знам, казвате, вижте, това е тема за един друг разговор. За мен в Стара Загора ГЕРБ и личността на Живко Тодоров за мен е едно и също. Вярвам го, защото той е пълен с енергия, млад човек, който те първа има да се развива в политиката и да трупа опит и да осъществява своите идеи. Затова ми се струва, че един такъв човек като мен, до него, когато става въпрос за културни инфраструктури, ще му бъде полезен. Когато говоря за културна инфраструктура, не разбирайте понятието като инфраструктура, примерно как мога да отида от музея до галерията, по какъв път да мина. Не, имам предвид културна инфраструктура, това са взаимоотношенията между културните институти и съответните принципали, които ги управляват, които им вменяват отговорности и как след това се изпълняват тези отговорности. Това е най-важното, от което трябва да се почне, когато се управлява един културен институт. Следвайки вашата логика, вие сте менеджер на Държавна културна институция. Точно така. Не е успешна. Сега обаче ще влизате в политиките на другите, които са с община принципал, примерно. Да. Но за мен няма голяма разлика дали общината е принципал или държавата. Въпрос е какви взаимоотношения има между принципала и културния институт. Какво очаква принципала от съответния културен институт? Защо е назначил тази личност да го управлява? И ако този, който е директор на съответния културен институт, има план за действие, как принципала застава зад това? Какъв мониторинг осъществява? Защото е много важно. Всеки, който управлява културния институт, има необходимост да има мониторинг на това, което прави, за да не допуска много грешки. То без грешки не е възможно. Няма работа. Да, но да може да изпълни това, което е запланувал, защото то ще бъде за общото благо на всички. И когато говорим за управлението на културната инфраструктура, там има един много голям въпрос. Управление на собствеността. Чия е собствеността? Кой носи отговорност? Веднага ви давам пример. В момента новата зала на бившия синдикален дом. Чудесна, бях вътре. Модерна зала, много функционална. И до тук принципалът си е изпълнил обещанието и задълженията. При това с пари на дънакоплатеца от Стара Загора. Не извън бюджета. Сега обаче по-големият въпрос е какво правим с тая собственост? Каква визия има принципала? Какво иска там да се случва? Дали само който иска да го вземе под наем, плати си наема, хайде влизай и прави каквото искаш, аз ще ти обслужвам спрямо договора, който имам. Защото ти взимам наема, да, така? Да, така. Дали това да правим? Или да имаме визия, да направим една рамка, ние, като принципал бъдещ общината, нали, и общинския съвет, да. И в тая рамка да поканим хора, които да си представят проекти за управление на това чудесно място в центъра на града. Оттам трябва да блика като шампанско дух, култура, а не всеки да прави каквото си иска. Тоест, ние трябва да имаме визия какво искаме да направим с да това. Разбирам ли, че да към възможно момента няма господин Петков? Ами, мисля, че в момента няма, но или в момента това не е се страшно, изгражда, да. Защото то е съвсем ново, нали, построено. И няма нищо лошо в това. Даже и сега вече има много дати заети от така наречените външни продукции, особено театрални, пристигат, играят каквото си искат, понякога с много лошо качество, но на много скъпи билети. И понеже са известни, мене ме дават по телевизията, нали, съм много известен, хората в Стара Загора са любопитни и отиват да ги виждат, да ги гледат на живо. И в това няма нищо лошо. Въпросът е обаче, какво очаква общината да се случи
на това място. В изградената многофункционална. Абсолютно, да. За да има много. И аз съм един от хората, да, който може заедно с другите да създадем условия за да се развиват там културни процеси и ние да ги контролираме дали се развиват както иска принципала и на къде тръгват. Това е свързано с хора, които да работят там, с финансов ресурс, с времеви ресурс. Но ако искаме да имаме, за мен това е един нов културен институт. Факт. Да. То е името му е такова. Да, и страхотно е, че го има. Много е важно обаче сега как го управляваме. И аз съм убедена, отношение, че ще успеете. Да. Имате визия, да, за това. Разбира се. И може би веднага след изборите тя ще бъде споделена. Не споделена, тя ще бъде воювана. Тя ще бъде воювана с... Още малко на политически въпроси обаче. Запознахте ли се с другите ваши колеги кандидати за общински съветници от политическа партия ГЕРБ? Какво е мнението ви? Със сигурност имате поглед към досегашната им работа на тези, които бяха през изминаващия мандат, по-миналия, защото вие сте и политически активен човек. Няма начин да не сте. Познавам... Мога да кажа, че познавам отблизо новите 6 лица в гражданската квота. В екип, нали, се движите, да, гражданската, да, квота. Защото когато ни представиха за пръв път, след това ние решихме всеки вторник да си пием кафе сутрин и да се опознаваме, да си говорим кой как мисли, какъв и що е, нали. И мисля, че много се допаднахме. Това, според мен, има много достойни хора с мислене, което е прагматично и отговорно. Отговорно за града. Защото, вижте, всеки от гражданската листа, айде, примерно, ако махнем най-младия Мартин, архитекта, който първа влиза Мартин Паскалев, другите, вече имаме много натрупан опит за себе си. И житейски, професионален. Да. На нас не е необходимо да се доказваме, за сега да се изявяваме непременно като общински съветници. Но на нас не е дадена възможността да се иска нашето мнение, как ние мислим. Ние уважаваме това и сме пълни с идеи. И ако... И ако се умеем да накараме другите хора в общинския съвет да ни повярват, мисля, че ще можем да постигнем много добри резултати. Въпреки вашия житейски и професионален опит, сте все още оптимисти в политическите, казвам го, игри, като не влагам негативен смисъл, защото със сигурност сте си представил възможността, когато трябва да се вземе и отстои едно политическо решение на групата, която представлявате. Същевременно вие имате вътрешна... така, вътрешния опозиционен глас ви говори, че не би трябвало да гласувате с мнозинството. Разбирате ме? Представил съм си, да, представил съм си, но нека първо да го изживее, за да видя какво ще се получи. Бихте ли правили компромис? По принцип искам да бъда убеден в това, което трябва да гласувам и да бъда първо чист пред съвестта си. И тъй като досега по този начин съм работил, но искам да ви кажа, че ако нещо трябва да се постигне, никой не може да го постигне, работейки праволинейно с главата в стената. Винаги е свързано с известни компромиси. Това е когато работи с хора. Нима мислите, че аз като работя в театъра с моите хора не правя компромиси? Правя, разбира се. Но то е защото има една обща цел, която трябва да постигнем заедно. И сега заедно да поговорим тази цел, която е и вашата, и предполагам и на вашите колеги, като политическа позиция на политическа партия ГЕРБ, относно културната инфраструктура в града на времето. Така се говореше за този културен триъгълник, четириъгълник в един момент, триъгълник и пространство културно, да, в центъра. Стара Загора с богат културен календар, факт, точно последните така години. Каква е визията ви, господин Петков, за следващите 4 години? Първото, което непременно искам да го осъществим, и това вероятно до една година ще започне да се случва, е едно по-голямо взаимодействие между отделните културни институти, когато имаме общо събитие, примерно някакъв градски празник или годишнина важна. Защо е важно за това? Защото не е полезно за никого да се маргинализира сам затворен в своята колбичка и да си прави нещата както той си иска. Трябва да мислим за общото, защото всички културни институти в Стара Загора са
Там работят професионалисти, които се разбират от работата. Само трябва да изградим една обща визия. Какво искаме? Тя започна, ще ви дам... мисля. Примерно да. Вашия театър с операта има много такива. Ето негови. Този пример, който се случи и който, слава Богу, се получи чудесен художествен продукт, показва, че ние няма какво да делим помежду си, а напротив, само обединени в една обща цел можем да постигаме много... така нещата, че Стара Загора да бъде едно привлекателно място и за живеене. Защото когато говорим за къде да живее, много е важно не само колко, защо да колко пари... Там? Да, защо да избера Стара Загора? Защо? Аз съм, примерно, младо семейство и двамата сме специалисти, можем да си намерим работа в Стара Загора. До тук добре. Ще имаме работа, ще имаме доходи, ще можем да сегрегираме децата, ще можем да живеем, нали, в жилище. Обаче, само това ли е живота? А какво правя през свободното си време в Стара Загора? Какво ми предлага града? С какво ме изненадва? Какво мога да видя нещо в Стара Загора, да изживее такова нещо, което на друго място няма да ми се случи? Ще можем и ли това да... ние можем да го постигнем, да, културните институти заедно. Ще можем ли да направим такава визия за идентичност, културно отношение, да сме... Четох едно ваше интервю, не обичам да говорим за провинция, както казвате. Да, разбира се. Разбира се. Аз не се чувствам провинциалист, защото до сега това, което става в културния институт, в който работя, ние създаваме събития, които на друго място не стават. Каква провинция? Моля ви, да. Го затвърди. И фестивала, и продукцията на театъра, и как театъра стои в пространството на България и на Европа изобщо. Какво обаче още е нужно каква за провинция? Това? Наистина да се случи, да се казва, това мога да го видя в Стара Загора. Отивам на този фестивал в Стара Загора. Отивам там, защото само там мога да го видя. Да. Мисля, че беше поставена основата, да, за някои фестивали. Със било сигурност. Кино. Да. Скоро ходех на Богородична стъпка на изданието в Старозагорските минерални бани. Очаровах се. Има страхотни първоприродни дадености да се случи там. Точно. Хора от цяла България, нали, се виждах рейсове, коли пристигат с номера, които не са старозагорски. Беше пълно с хора. И аз мисля, че там това събитие, което е създадено до сега, трябва само да му се помага. Трябва само да му се помага, за да се развива, то може да стане международно. Защо само в Казанлък да ходят японците? Нали, примерно, по една причина, говоря, да. Да, да. Така че имаме какво да надграждаме. Пак ви казвам, до сега, в Стара Загора, и сега се случват достатъчно културни събития. И много е важно събития. Да се отбележи, че те успяха да бъдат, да станат и във времето традиционни. Защото да. Това е много важно за едно нещо, да има последователност и надграждане, а не опит, грешка, опит, грешка и накрая няма нищо. Да, но имаме достатъчно събития. Ние имаме и възможност първо тези събития, които ги имаме, да ги надграждаме, да стават все по-мощни и уникални в същността си. А в същото време имаме възможност, обединени всичките културни институти, да създадем и ново събитие, което до сега не е било. Нов празник. Не знам какъв е. Колеги ще ми подскажат. Смятате, че има нужда от това? Разбира се, че има нужда. Разбира се. Какво означава нов празник? Нов празник на кого? Някакъв нов тип фестивал. На живите хора. Който трябва, ще бъде навън и хората в свободното си време ще идват с децата си спокойно да се радват, да изпитат наслада, да си починат, да си отдъхнат от делнощното ежедневие, в което са. Когато говорим за културна инфраструктура, нека да споменем инфраструктура в типичния смисъл на тази дума, семантичен. А какво още трябва да се направят, да се направи за културната инфраструктура и смятате ли, че през този мандат ще се осъществи? Визирам и заявките на ръководството на общината в лицето на сегашния заместник кмет Живко Тодоров. Говорим за летния театър. Какво друго, което задължително трябва да се случва, за да могат всичките тези цели да бъдат изпълнени? Да, това са чудесни проекти. Летният театър е... Гледах проекта, чудесен е. Дано се случи, защото там е такова, самото място има даденост. А пък е затворено, грубо казано, затворено. Едно пространство, което не се, нали, което общото е мъртво. Но аз мисля, че там ще му вдъхнем много, много активен живот. Много голямо удоволствие ми доставя това, че са успели
да спечелят за зоопарка за един голям ремонт. Аз познавам семейства, които не живеят в Стара Загора и си водят децата на зоопарка, както е сега в сегашния му вид, защото той сега има достатъчно пространство, има много животни вътре. Удобно е да бъдеш там. Да отидеш, нали, на уикенд някъде и когато си с деца, с внуци, си казваш, нека да отидем в зоопарка. То няма много в България. Много се радвам, че са спечелили този проект. И това ще бъде едно много атрактивно място за в бъдеще. И то ще отличава Стара Загора от всички други градове. Пловдив няма такъв зоопарк, който е три пъти по-голям град от нас. Да не говоря за по-близките малки градове. Ето, това е една отличителна, нали, изключителен белег ще бъде на Стара Загора. Който развиваме, защото зоопарк има, да, вече предлагаме едно ново качество. Значи, вижте, община Стара Загора от много отдавна отделя много средства и внимание за културата. Да, щях да ви питам за това. Изчислено в пари, много са. И аз това винаги казвам, не е въпрос дали има пари или няма, въпрос е какво правим с тези пари. На къде ги разпределяме и какво постигаме с тях, защото парите са средства, с което можеш да постигнеш мечтите, да осъществиш нещо, което да е полезно за всички. Въпросът е какъв е тавана, за какво мечтаем, как постигаме, каква визия имаме. Аз мисля в тази посока много да работим с колегите. Как виждате тази оптимизация между количество, качество, между пари и съответните други? Как виждате само този баланс? Какво още трябва? Ами само с ясни цели какво искаме да направим. Какво? 3-4 неща да постигнем за една година, но те да бъдат значими, да се случат. Хората в града, ако не всички, 50% да разберат, че нещо е станало значимо, това означава, че ние ще сме започнали да си вършим работата. Да, интересно ми е да чуя от вашата уста какво влагате в думата значим, когато говорим за едно културно събитие. Значимо означава първо да разбереш, че да усетиш, че района, региона, самия град, като структура, като история, има необходимост от това да се случи. Второ, има предпоставки да се случи това, има всичките условия. И третото е, защо искам да го правя и какво искам да постигна с това събитие. И когато съм наясно защо искам да го правя, тогава всички културни институти могат да се обединят. Вижте, когато раждахме Пиеро през далечната 2000 година, ние имахме ясна визия защо го правим. И това ни беше най-голямата сила. Започнахме без пари, започнахме с 20 000 лева общ бюджет, години, да. Общ бюджет, да, 20 000 лева, 10 000 от министерството и 10 000 от общината. Но с такъв ентусиазъм и така ни помогнаха всички, че ето сега Пиеро е едно значимо международно събитие. Тоест, трябва да искам да знам, трябва да мога да знам какво искам да постигна. И тогава вече е лесно. Защото, пак ви казвам, тук културните институти, общината отделя средства. Тя не си ги оставя. И сега свалям шапка, веднага ще ви кажа за библиотеката за Хари Княжески. С малък човешки ресурс, там работят само 30 човека, с недостатъчно финансиране, тя е започнала да развива огромна дейност. И се превръща в един естествено духовно сърце на Стара Загора, както трябва да бъде исторически. Да. Погледнато, като се върнем назад, центъра на духовността на всеки един град, на всеки един велик град, всъщност, е започвал от библиотеката на града. Защото Александрия не я помним, но знаем за Александрийската библиотека, която е съдържала мъдростта на целия свят. И библиотеката не е както ние да си помислим, отивам и взимам книга, връщам книга, нали, подписвам се, браво, прочетоха. Не, не. Тя има вече толкова дейности създадени и тази чудесна тин зона за тинейджерите, които общо взето ние като културни институти ги изтърваме като внимание, защото те вече са порастали, не са деца за при нас, а пък още не ги интересува и това, което става при големите, а всъщност имат проблеми, които са на живот и смърт. При тях проблемите са в тинейджера. Проблема е на живот и смърт. Айде, какво правим за тая възраст? Има какво да се направи. Много неща имат. Ето, библиотеката е почнала. Създала е тин зона.
Там винаги има да, хора. Да, с помъществователството, факт на големи дарители на компаниите, то това е смисъл. Намира да, се на... начин, намира да, се начин. Когато има желание за работа. Да, точно. Когато, когато искаш желание. Да направиш, когато нещо много искаш да го направиш, намираш начин да го постигнеш. Защото, може би е важно, говорим често и за туризъм в Стара Загора, защо като че ли все още не успяваме да го видим така развит, какъвто ни се ще. Въпреки, че според много справки, данни, хотелите са пълни, благодарение и на културния най-вече календар в община Стара Загора. Говорим за такъв тип да изпътнем с, точно с... групови, големи фестивали, в които качеството да се заслужава, да е видно, да не може да се види на друго място, за да привлича себе подобни. Точно така, защото ние сме в центъра на България. Лесно се стига до нас от всяка точка на България. И това го използват, искам да ви кажа, всички професионални организации, които тук, те затова са пълни хотелите, не само от културния календар. От това, че спорта, много организации се, си правят срещите, административните срещи тук. Адвокати, прокурори, фармацевти, каквито си помислиш, да, вие сте се събират тук. Че може да напълните със съдържание духа да. На работата в Общинския съвет ами, и то, това е културния. Това е смисъл. Това е единичка, какво да правя там? Аналогия. Не. Така, готов съм да се втурна в това предизвикателство. Това ме прави още повече жив, защото сега имам една неизвестност пред себе си, за която така мисля, че ще имам сили да. Аз ви пожелавам, господин Петков, гласа ви да се чува не само сред вашите колеги общински съветници, но и сред старозагорци. Защото е важно да обяснявате какви политики правите. Да. Така ви моля като журналисти от името на колегите, нека вашите заседания на културни комисии да са отворени. Давайте често, когато да информираме това е много добра идея. Това е много добра идея. Защото даже това е смисъл. Да, ако искате след всяко заседание, ако нямате възможност на следващия ден или след два дни мога да дойда аз или някой от комисията. Или друг човек от комисията да разкаже какви проблеми сме, защото те няма как да са тайни. Нали? Нито фирмена тайна може да бъде там, нито нищо. Не би трябвало това да бъде, разбира се. Всичко трябва да се работи в обществен интерес. Така разсъждавам. В очите на много хора може да изглеждам наивен, дали, до... Аз така съм устроен и по този начин мисля да работя. Но от нас зависи да убедим всички колеги в Общинския съвет, да, когато имаме една идея, да можем да я защитим. Аз съм убедена, че във вашия ресурс ще успявате да го направите. Дай Боже, стискайте палци. Той е важен. Културата е тая, която ни определя като идентичност. И която прави един град жив. Да, точно жив. Така. Добре, благодаря ви за този разговор. Наистина успех желая. Дами и господа, Дарин Петков, кандидат за общински съветник от гражданската квота в листата на политическа партия ГЕРБ. Културата е важна и сигурността е важна. Прекъсваме за реклами и очаквам следващия събеседник в студиото. Купуването и продаването на гласове е престъпление.